викам. Сега се инвайтвам. Сега ще играме Clash Royale. Вижте моя приятел колко е дъртопелник. Сега ще го смажа. Не, без Mega Knight! Защо ми пускаш копка Mega Knight? Мега гей за малко да ти убие Mega Knight. Какъв е Мега гей, бе? Моля те, не ме спомни толкова. Пас. Забил си го! Това няма да се кажа. Трябваше да си използваш. Чакай да си смена дека. Не, бе! Ние ще имаме един и същи дек. Не искам. Искам едно в едно. Добре, ще играем. Едно в едно. Безкрайен еликсир, да има шанс. Брат, ти си състави си дек, човек. Ама човек, аз мога така просто да правя. Мога така да направя, след това мога да направя така, след това мога да направя така. Какво правиш, бе? Дори се, какво прави, брат, ти се спада, бе, едно в едно. Тогава искам две. Добра игра. Бат, не губиш никакви купи, бе, тъпчо. Така, аре две. Сега ще играем две.
нов дек. Не бе. Гини. Не, чакай, искам Не бе, да... ти там имаш дек. Там имаш всички карти. Не трябва да се занимаваш. Нищо, просто искам да се направя чисто нов. Бате, моите хора чакат. Тъй. Добре, значи, ора, сега ще играме с Борисло. Ще играме 2-2. Гугутка. Не стига, че ще ни хванат. Не стига, че... Брото, какво си направи, бе? Аз имам ли шанс, аз не мога да играя. Сам съм. Бъркле. Ето, идвам. Ето, дай. Какво е? Чак, това е за убийство. Ти какво направи? Трепям се. Как вика трепям се? Накошвам. И след мъничко ще го отрепа реално, защото ме изненада. Да, кой се чувства дева? Дева. Добре. Ме как ме знае. Просто имам за клониране. Какво ти клонирам? Майка. Той е един на майка на умира. Яма. Имам рейдж. Къде да го мета?
Не са просто. Не си показва игрите, бе, тъп, че да те убия. Що? Що? Май тъпите игри. Добре, да приключваме, че вече е малко. Голяма глава. Мира още не ми е забавно. Дай ми късмет, Боже, дай ми късмет. Може цяло да си играя нормално. Ще си тъпно и просто. Да си правил. Това е грешен ден. Напротив, не е грешен. Бати са. Бати, знам за теб да ме забързам задник. Как да си направя трети дек? Да тръгна към дома си всеки. Искаш ли? Аре да ходим. Аре да ходим, Борис. Що? Моля те да се тръгват. Кепки на зера, еши рая. Тири на мен, да.